Здравейте! Здравейте! В 8:28 имаме уговорка за среща с няколко джипа в Пухово. Оттам тръгваме към връх Могаш в Стара планина. And very dangerous for me. I don't want to be in a car. It's so scary. Oh. Ще се радвам да споделите идеи за нови дестинации долу в коментарите. Ако ви е харесало днешното видео, дайте палец нагоре и се абонирайте за Светът на Владо. До нови срещи!